Пусни се в приключение с дракончето Ринти. Тази поредица е невероятна. Запознай се с Грек и неговия приятел, драконът Ринти. Те разплитат древни тайни, впускат се в опасни и магични приключения и се опитват да спасят света. Не е лека задача им, нали? Приключенията на Грек и Ринти ще ги отведат на какви ли неинтересни кътчета по света. Познайте какво обича да яде дракона. Спагети и ябълки. И още нещо. Той обича да играе на PlayStation. Греки и ринти ще имат различни мисии, като например спасяване на драконови яйца, ще воюват с орденът на кралете, ще разгадават сложни загадки и ще защитават приятелството си. Завладяващите иллюстрации допълват чудесно историята и я правят още по-реална за детските очи и сърце. Остров Майорка е мястото, където се развива действието. Авторката Доника Ризова е живяла с семейството си там. И именно сина ти се вдъхновява. Той измисля Дракон Четуринти, кръстен на тяхното куче в България. Поредицата за Дракон Четуринти е приключенска, забавна, мъдра и ще те развълнува.